Ако си спомняте, уважаеми слушатели и приятели на Сценична треска, през април месец беше обявена премиера на новият албум на Фанкареро. Обаче по неизвестни за мен премиера не се състоя. Ето сега настъпи дългоочакваният момент. Премиерата наистина е обявена и съвсем пък не е случайно, символично, приемам го като символично. Основното задължение на артиста е да бъде максимално добре подготвен и оттам нататък те нещата ще се наредят от само себе си. Абсолютно, да. Ако притежаваш този Effortless Mastery. Да се върнем към албума. Разкажи малко по-подробно, как се казва, колко пиеси има в него, с кои музиканти си поканил за записването му. Това, което е хубавата част, кой да трябва да кана, защото нашия състав е титулярен още от преди, вече към 9 години ще станат. 8-9 години, това не е малко за него. Винаги сме били в този състав с Георгий Марков, с Радослав Славчев, Мирослав Иванов и Димитър Льолев. Така продължаваме. Иначе албума съставлява 9 трака, от тях 8 нови композиции, създадени през тия години. Като спомена за композициите и за че общо 9 пиеси са включени в албума, ти ли си основният автор? Всъщност идеята ми в началото, когато се събрахме, беше да...